Здравейте, аз съм Shadow Hex и както виждате днес играме GTA 5 онлайн. И в днешното видео, както виждате, няма да игра LTS състезания или нещо подобно. А дами и господа, ще направя едно от вашите любими неща, а именно ще тунинговам една нова кола. За всички, които не знаят, притежавам и двете спортни нови коли, които са от експорт-импорт... What the fuck, това бъгна малко. От експорт-импорт дилсито. И днес ще тунинговам Пегаси колата, която изабравих цялото име, но все тая... защо тук ме качи, бе, момент са. Трябва да слезна на долния етаж. Топа, къде е това? Стълбите. Добре. В още не мога да се ориентирам в този нов гараж, просто е тална лудница. Да, слизаме. Освен това, дайте са ми някакви като на някакъв джихадист. О, тук има колена уха, вау! Кога са добавили? И с тази моя шарена шапка, просто герой би е мега смешен. Тъй, така. Да им са, коя беше Пегасито? Мисля, че това беше я. Я, да се качим. Аз имам ли пари, бе? Добре, това е. Темпеста, добре. Пегаси Темпеста, what? 0 долара? Чайте, това е банката, бе, спокойно. Имаме пари. О, имам 1 600 000, добре. Ще успея да тунинговам. Къде е най-близкият Лос Сантос къстъм? What? Тоест, тук ли ми е най-близкият? Това е сериозно ли? Абе, тук нямаш ли? Сериозно, те с играта ли са променили? Не знам. Така като гледам, колата си е бърза и без тунинг, но... Нека тунинговаме това бепче и да видим какъв зяре. Така, си дигна ли 100? Абе, чакай, то вече май го мина 100 така. Не знам. Леле. Абе, аз се спуснах с завод... Оооо, добре. Често казано, нямам идея колко вдига, защото очите ми не могат да фокусират, а не знам защо. Иконката от няколко дена ми премига така долу. Това е много странно. Мале, сега ще дам много за ремонта, ама какво да се прави? Не, 300 долара. Не е много. Иначе това сприча на едно тотално Lamborghini, но се тая. Ето го. Да бе, да без точно, да без... Да видим. Репера просто, добре. Армора. 50 000 за армор, няма лошо. Брекс, естествено, най-добрите. Бъмпърс. Оу! О! What? Вау! Вече има и тунинг по вътрешността. Добре. Играта става все по-яка. Енджина на макс просто. Зад ауспусите. Експлозиви, не. Куда? Ай. Двата са еднакви. Дори се дали да бъде така или така. Нека е така. Не, че също слад. Чакайте, бе. Ебе, така трябваше да е, бе. Само си дам парите за глупости. Това естествено ще бъде новината си. Неон да добавим. Неон лейаут. Ето така. Нека му сменим цвета на криоцият. Ето така. Това си го имаме. Плейта. Няма да е фрип в никакъв случай. Спрей. Primary color. Да бъде металик. Черен металик? Не, не искам. Але, искам да го направя. Това е браун. Изглежда добре. Сиена браун. За сега това ще остане, но искам да разгледам и останалите цветове да видя как се стоят. Това не е зле. Е, това е твърдо обикновено. Оу! Sunrise Orange. О, това изглежда добре. Нека сме с това. Изгрев. Така. Явяме сега останалата част. Мисля, че трябва да има едно малко по... Не знаете ли какво? Да направим същото, може би. Добро. Bright Orange. А. Как колата изглежда добре? Единствено това обаче... Ай, опа, не. Ескейп. Така. Куда? Така ми се струва, че ще бъде по-добре, да. Оф, даро, толкова много пари само е за тази глупост, дето я върна 1000 пъти. Антенка. Добре, нека сложим. Нека има абсолютно всичко. За колко се продава? 800 000, мале, скъта. Колата ще стане трепач. Спойлер. Леле! Красота, пичове, красота. Race Transmission. Турбото много ясно.
Тая кола, ако не вдига просто 200, не знам. Айде, момент са. Спорт. Не, искам тия. Това е някакви много готини. И 9. Няма ли някакви по-скъпи, 80 000? Е, тия бебчета ще сложим. Мале, да, мацки, много пари за тая кола. Но мисля, че тотално си заслужава. Това не мога сменям. Тайер дизайн. О, ето така. Еле. Bulletproof много ясно. Тайер смок. Крю смок. А така. Еле, пръсна худи пари. Бум, затъмняваме прозорците. Пичове! Нашето бебче е готово. Мале. Гледайте за какво става дума. Ех, жалко, че е тъмно. Мале, мале, мале. Знаете ли за какво идва време? Идва време за един тест на магистралата. Ах, не, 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 от тук много бавно ще се къде. Ето тук. Добре, не е точно. Това е път, ама... Сега ще оправим нещата. Я да има в градски условия колко ще успея да развия. Мога ли да видя обаче? Това ли ще бъде следващата супер кола, която ще бъде една от най-бързите. Предполагам... Колко вдига той чудо, бе? Holy fuck! Това чудо май ще разкърти всяка останала кола. Вау. Съм много сигурен, но така като гледам дигам над 160 без проблеми. Я да видим. Така. Ако се налага, даже ще зумна клипа. В момента съм на бъйр обаче и... Не мога да... Разбира дали вдига максимална скорост. Така. То максималната скорост няма как да я развира магистралата, понеже има твърде много трафик. Но все пак аз искам да видя, когато има трафик, колко ще развия. Иначе другото е по-лесно само направо да дам газ. А естествено на състезанията не е само газ. Леле мале, леле мале. Мисля, че това са си 160 мили, не съм сигурен. Значи... има ли как да светна тук вътре? С фенерче. Аз съм ли фенерче? Момент. Ох, бе, ще ми щупиш колата, фак. Той така. Отваряме. Трябва да имам фенерче в себе си, нали? Е, как няма да имам фенерче, бе? Абе, тук имам ли? Какво направих? Какво направих? Леле, запарих си колата! Леле, мале, гори! Леле, мале, гори! Не, гъсни! Фак! Как? Отгоре ми полиция, защото си запалих собствената кола. Леле, мале, не! Ужас! Дяволска кола! Мале, не ми върви! Не! Моля ти се изгъсни! Сериозно! Не е забавно! Пичове, не ще ли изгасне! Абе, аз нямам ли пожарогасител? Не, хвърлих се без дискам! Умрях! Колата ми! Ааа! Не! Това стана брутален фейл! Горката ми кола! Please don't! Дай, след 1000 години. Пожарогасител нямам ли в себе си? Леле мале, леле мале, как го фърлих тап? Не, защо? Аз как да включа... Аз имам такова по принцип. Венерче имам, но не знам как се включва. Аз тъкнах е така. Me again, boss. Дабе, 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 разкари се. Разкари се, че нещо направихме проблеми. Ааа, не. Флашлайт, ето. Виж, че има флашлайт, ама как се пуска? Ей, да му се не види. Колата там е чак, нали? Май угаснала я. Сега ще видим. Сега ще я очукаме с чука и... Не стане добре. Толкова пари за кола и накрая тя се запали. Евала. Така. И кола. Къде ще бягаш, бе? Барака такава. Къде ще бягаш ти от мене, бе? Ай, ще те потруша цялата. Така. Да видим. Не се виждам. Емпичове, не знам, но предполагам, че вие си знаете. Ядим с това, бе. А, това може да стане. О! What? Той е 50 мили. Добре, това чудо е развило над
150 мили, което е адски много. Представяте ли си, вау. Мисля, че една от най-бързите коли, не знам. Може да направя тест след време на супер колите, които имам, да видим коя ще се окаже най-бързата. Така че, ако искате, може да оставите в коментарите мнение дали искате да видите такова видео или не. И това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало и бай-бай!